От това клипче знаеш какво се стане? На голямо нищо. Ми само такъв... Гледай как топ ми дава. Той защото е спал за това. Сега има ще е 3D. Тя е 4D. Екография. Стига, втори път ми става, бе. Кой? Кога бе, аз не гледам какво се Бяхме 3 на 2, бе. 3 на 2, за нас бях 3 на 2 и аз бия 5 минус на време. Той е едно. Значи... 3. 7-3. Добре, 7-3. Добре, сега почваме си да себе си. Има ли? Вас с липката, виждате ли? Вас с липката, вас с липката. Тя ме седе много далеч. Време искаш да си взема. Как? 9-3. Даваш. Паднали се една 11. Само ти за това долу. Ей! Да, 11-4. Nice, шест. Седат. Nice. Седат. Nice, dos. Ще направя, добре се справяме, не стига толкова. Дебатка много. Nice, дай. Ей, това му беше просто някакви, я просто не... По-бързо е, по-бързо ще повърнат хората. Не, мани. Как го направи това? В резултата. 13 13-9. Може да внимаваш, чакай как да ги бия. Ей! Чакай. 3-0.